Като всяка интелигентна и чувствителна млада дама, и аз съм получавала стихове от тайни обожатели. Най-много обичам един стих, който получих вчера. Той гласи: «Що не ме поглеждаш мило, мое сладко Вики от мастило, а с окото си кафево все ме пращаш ти олево. Скъпа моя пеперутке, малка русичка гугутке, ще си татуирам теб на гърба до Джони Деп». И преди да съм се разстроила напълно, нека да се потопим в стиховете на една много красива песен в изпълнение на Ани! Неясна власт Богу в нас, нежност и вяра и гори без ви. Любовта забравям аз за твоя глас. В тази нощ странна става тайнствени неща. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я верни. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я верни. Стихи на страст руши в нас, радост и думи и ранява моето сърце. Сред нощен мрак ще чакам аз, твоите стъпки ще протегнат две ръце. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я върни. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я върни. Неясна власт Богу в нас, нежност и вяра и гори без ви. Любовта забравям аз за твоя глас. В тази нощ странна става тайнствени неща. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я върни. Мой стих в теб откри някога надежда. Мой ден, светъл ден, пак ми я върни. Браво! Много го харесаха. Няма да плачеш. Не е ясно обаче дали се разплачеш, като чуем какво има да каже господин Маричков по въпроса за това изпълнение на Ани. Ами, за съжаление, докато траеше песента, ме взеха едни тъжни мисли, каква ужасна задача ми предстои тази вечер. Не, наистина, казвам ви, аз изпитвам страхотна болка да се лиша от всеки един от тези прекрасно пеещи гласове. Казвам го сериозно. Ивана, хареса ли ти изпълнението на Ани? Страшно я харесвам. Тя е съчетала в себе си и невинност, и сексапил, и пеене, и визия, и сценично поведение, всичко в това дете. Просто комплименти от всякъде. Ако изпълнението на Ани ви е харесало и искате тя да остане, изпратете името и като СМС на кратък номер 1680 и гласувайте за нея в интернет на адрес гласът на България.bg. Това беше изпълнителят от отбор на Кирил Маричков, Ани.